Здравейте, казвам се Симона Пейчева и повечето хора ме познават като бивша състезателка по художествена гимнастика. Я дай, че тая ръка нещо ми е извън тялото. Може би най-трудното е да някакси да спреме с Ани, да се джавкаме. Тя е момиче с характер. Симона е момиче с характер и от време на време имаме някакви такива творчески търкания относно хореография и така нататък. Защото тя си изисква нейните неща. Аз си обяснявам, че тъй като имам една постановка на тялото, изградено от художествената гимнастика, на мен е по друг начин, ми е по-лесно и малко имаме разногласия. Но аз се вслушвам в нейните съвети и тя в моите и общо взето най-накрая се напасваме. И сега насам завърташ и сега с десен крак нататък. Десен на другата посока. Хайде пак. Когато разбрах, че правите подобна инициатива, веднага приех да се включа, тъй като вече и като родител мога да говоря, че мисля, че всяко едно дете е нужно да има хора до себе си, най-вече майчина и бащина обич, родителска закрила, тъй като тези деца са лишени от такава. Мисля, че хора като нас могат да помогнат и да са полезни на тези деца по всякакъв начин.